Хора, знаеш, такова този телефон. Ще го съм първо тук да видим какво ще стане. Така, нищо. Тук си е така, вика, ако се разглоби, другия клип без там, когато без да исках спрях другия клип и затова тук е щупено, той беше, нямаше батерия и да, в момента ще го прибия този телефон направо. Искам да му щупа селото в стъкло. Виж колко малко го спи. Сега, отнагоре. Оле, лева! Падаш що в тревата, бе? Кажи, що в тревата? Кажи, що в тревата, бе? Частите му. Хора, този луд, тук телефона на някакви хора други. Не е на страни везе. За да го пребия, така. Ще спра, когато го правя. И да. Сега ще го отклонче да не се разпоче. Чакайте. Той е така. Чакайте. Данчо, ако това се завърши за... Данчо! Ако сега се завърши при тебе, ще щупиш този телефон и ще го сложиш в водата и да ги какво става. Добре. Значи при тебе. Не е при мене. Там е. Майко, пак да го тръсна, го ступа. Така, жив и здрав. Ако това се щупи, ще тук това там. Сега трябва да види какво е станало. Пау! Пак си е същия. Мама го умръси. Ще го тръсна в земята, искам, бе! Ще го тръсна, бе! Ще го тръсна, бе! Тук има нещо, бе! Къде? Тук къде ти си го пипал? Тук, виж, бе! Тук, бе! Кой е това, бе? Не знам, така. Ако го сложиш, ще те убия. Ако... Не гледай се на това. Виж. Го. Къде чука, бе? Това габи, бе? Не. Гледате ли оттам? Моя. Ай, влизам в тази къща. Така. Така. Още жив и здрав. И... Сега. Ще го тръсна по-силно в земята, бе. Хора. Ще видим дали може да го правим. Ако го правим, ще продължи. И да. Ще спра, когато го направя. Хора, така ще бъде. Извиняйте, ако се щупи на село. Така. Сега в момента го бъде с някой камера. Няма нищо, няма. Има една къща, където... Сега тръскам. Това е, айде! Гледайте. Какво става? Ева си. Екрана чисто нов. Ама ние сме пред тук, където се дърветата. Екрана е чисто нов, ама... Дали ще мога да го правя? Чакай, с камера. Сега. Добре. Хора, вече приключваме видеото. Абонирайте се на Big Mac отгоре. И това беше от мен. Видяхте как се път този телефон, тази Nokia за свинерки. Абонирайте се на Big Mac отгоре. И ай, чао!